Джефри Уайгант, вътрешният човек, който се опълчи срещу кралете на тютюна и бе обявен от тях за техен смъртен враг. Was I followed? Yes. Was there a bullet in the mailbox? Yes. Did I have bodyguards? Yes. Was it a fiction? No. Неговите показания в съда са ключови, за да бъде спечелен иск от 368 милиарда долара срещу цигарената промишленост. За него бе създаден филмът «Вътрешен човек» с Ръсъл Кроу и Ал Пачино в главните роли. Но преди да получи тази окончателна реабилитация, доктор Уайгант трябва да извърви дълъг път от съдебни дела, смъртни заплахи, проследяване и грозен развод. So my whole life just flipped upside down. Той разобличи шефовете на 7-те най-големи тютюневи компании, че са излъгали под клетва в Американския конгрес. I believe that nicotine is not addictive. Nicotine is a drug. Доктор Уайгант е най-високопоставеният служител на цигарената индустрия, който дръзна да се изправи срещу нея. I refuse to allow them to control me. Какво кара човек да рискува живота си и да се превърне в мишена на силните на деня? I wanted my own moral compass back. And I wanted my own integrity. Неговите показания в съда са унищожителни за тютюневите крале. Нещо повече, те завинаги променят отношението към пушенето. Какво е посланието му към света? Do no harm to others. Днес доктор Уайгант за пръв път проговаря пред българската публика, за да разкаже тази невероятна история за Давид и Голиат, за преследването, за заплахите, за истината и за честта. The truth did win. Джефри Уайгант, вътрешният човек.